Здравейте, приятели! Влизаш ли? Да. Добре, влизай. Фиги! Фиги! Да, Пеги. Ето влезна наша. Не. Да искам влезнах в играта. Аз влезнах, влизай, бе, влизай! Да. Айде. О, Ради! Аре, моля те да оцелеш тук е бот. Моля те оцелей. Не на плеер. Внимавай тук, тук. Ради, намерих чука, мога да си измъкнеме. Ела, следвай ме. Чакай малко. Ела, Ради, мога да си измъкнеме. Идвай, бързо, не затворя. Ела. Бързо. Ще мога да си измъкнеме. Айде. Бе. Айде. Много готино. Дойдохме в играта. За под 30 секунди, бра. Това ми беше най-бързата победа някога. Аз по-бърза победа не съм правил през целия ми живот. Добре, дай плей. Аз дарох. Хора, това ми е най-бързата победа. Аз по-бързи победи. Само ние и още една успехме да изкипнем. Аре, и сайт игра. Брат, защо ми пише Game Over? Аз съм дал плей. Аз съм в играта съм. Я го съй за кое искаш? Следния. Плант? Да. Я си гледай работата. Помниш ли миналия път какво стана? Добре, хаос. Аре, хаос, да не го играем този план, че е невъзможен, брат. Про на тази игра не мога да го мине. Хора, миналия път тък му взех картата за мистер Пи, де трябва да я дам и щях вече да съм готов на плант и ставаше колко, 1 минута, 2. И Пито ме убия, а имаше двама. Бяхме двама. Аз или ти сме Пиги, гледаш ли? Аз си казах просто. Аз или ти, но на мен ми дароха, защото аз съм единствени от всички играчи, които снима клипче. И просто иска да ми дадат преднина. Добре. Тебе няма да те убивам. Добре. Ще ти помагам. Брат, изписа ми, че остава 3 минути, а сами пише, че остава 9 минути 51 секунди. То колко да остава? Не, защото ми изписа, че остава 3 минути и 42 секунди. Аре, след 5 секунди идвам. Ама не стой пред вратата, защото ще убия така. Аз там се респаунвам. Намерих се лапкач. Айде, Пиги, идвай. Здравей, Ради. Тебе ще няма да... бегай, бе! Има до 9 човек, бе! Аз скрих за вратата. Да, видях. Аз ще убия... Ей си червения ключ. Не, това са тирове. Здравей! Вие слагате дървото ли, бе? Ела тука, бе! То как те го убивам, бе? Ради! Как те го убих тоя, бе? Не знам. Майко, аз колко съм бил. Първо не трябва да се ключ. Имам толкова много да направя. Брат, вие ще спечелите, то се знае. То имате един, който играе по-добре от мене и несериозно това. Ма вие всичко ли ще отключите в тази игра, бе? Ради, не го направих нарочно. Брат, аз тъкмо излизам и ти седиш. Не, аз се отивах между другото надолу, просто не те видях. Има буквално един АФК. Така ли? Къде, бе? Там, където започваме. И АФК. Така ли? Сега ще ми излъжиш най-вероятно. Не те лъжи. Още ли АФК? Бейкън Хер, който е буквално АФК. Не те си го. Добре, доказвай ми го. Ма той играе, бе, нали си мърда ръцете? What? Това по принцип се може
Витото... Остана, мисля, че още ето го. Ще го прави. Ама брат, то Вито е много добър, не мога го убия. Труден ми е. Вито и Лара. Аре бе. Абе, какво ми се показваш бе? Това е честно. Брат, аз не мога да убия то. Виждам. Мога да го видя. Ето едно ясно, че там ще отиде. Нали мога да мина през това? О, гледаш ли са? О, той има оранжевия ключ, ли би може бе? Защо бе? Не го ли видя? Не, аз искам да убия то от долния, където е. Защото той ми е по-труден. Ще видя и избяга. Ма там има един човек друг, нали? Ама той вече избяга. Ма не, Защото те видя. аз ти казах, че има тук човек. А той е... А, да. Това се едно е грани. Да! Ето това е къщата на Грани, буквално. О, знаеш ли какво? Не, аз се чудя, то трайхардър е. Айде, лека нощ. Довиждане. Ще си каже къде е. О, са то ще ре... При... То са ще ме репорта, сигурно. Бейсмента е. Къде, бе? Ясно бе, тук дали има някой. Ти къде ходиш? Не бе, да видя. Я чай малко, отвори ли? О, ма... Яс... Това е. А, добре, чакай. Вече не е. Къде? Сега идва към теб. Ама... Колко човека убих? Колко човека убих? 4 има. Какво да направя? То Вито, аз едва го убих, бе, брат. Но това е верно къща на Грани. Ето това е и къщата на Грани. Ванко! Айде, чакай. Ради метро, ради метро. Добре, метро. Не съм го играл от много време. Искаме си. О, тук ще е някакво ключово. Добре. Айде! Не, бот. Аре да е бот, защото да е по-лесно. Добре. Защото, знаеш, че може да се падне то Вито или Аура. А той аз виж, че едва го убих и затова той може има някакъв много скъп скин и по-добре да не, защото могат да го изберат. Добре. Бати краткото видео, what the fuck. Ай! Сега рекламите ще ме пребават тука. Реклами ли? Не бе, YouTube гледам. О, Ради, ела бързо, при мене. Виж, тук има оранжев ключ, ама те ще го вземат. Той ме... Вземи го. Аз взех жълт, тук имаше 2. Ама за къде беше жълтия ключ, че забравих. Не знам. Аз не помня обаче наистина къде беше жълтия ключ. Ако го намериш, ти кажеш. Бегай! What the fuck, не знам, че се разпалва тук, бе! Бегай! Те до тебе ли? Да, брат, аз се разпалвах до него, аз не знае, че там се разпалва. Аз не знае, че се разпалва там. Брат, къде? Разбрах къде иска жълтия ключ. Аз го видях, между видях пи. Не, къде го иска жълтия ключ. Видях там отзад. Има монета тук, мисля, че. Лилав. Ради! Браво. Не го видя. Аз за малко да умра. Майко. Виж, видя ли? Тук иска жълтия ключ. Къде съм? Видях се. Идва ли? Не знам, че
Не мога да видя. Не мога да взема червен ключ. Виж, взех червен ключ. Знаеш къде иска? Там където си... Не. Знаеш къде иска червения ключ? Не. Ради, знам за къде е червения ключ. Знам за къде. Не е долу. Не е долу. Това ще ти кажа. Не е долу. О! Това ще трябва да го взема. Някои биха май. Не знам. Тук ще има монета и гайчен ключ, мисля, че. What? Какво стана? Да. Не, никой не сте убили. What? Брат? На едно място ли стоиш? Не, нещо ми бъдна. What the fuck? И аз нещо не те виждам, брат. Брат, мен пише, че времето 8... Пак почваме. Не, ние почваме. Бе! What? Давай след. Човек, как? Ама... Защо? Пише някакъв ерор ли? Не бе, брат, защо пак ни се пада същия сървър? Някой ме гони. Ма ти не си жив дори, бе. Ме гони, де. Той е само един човек, бе. Човека е само един и Пиги идва за него. Толкова. Отиди надясно, отиди надясно. Хора, ето. Какво? Не, бот е. Добре. Ето, то ти го пише Пиги бот. Той ти... Отговориха ти на въпроса. Аз ме спектействам. Аз вече снимам. Добре. Нещо, аз спрях видеото на паузи за това. Добре си го спрял. Алек ми сбайна ли беше? Малко ще ми изпращат хиляди покани за... Форест! Плиз, Форест, моля те! Не! Ма ти играеш друга ли игра? Не бе, исках да играеме на Форест. Да, ама друга ли игра? Не, в Пиги мапа има един. В Пиги сега, в който играем четвъртия мап е Форест. Исках него да играеме. Само да не е то Вито или Ярен, че ще лефна. Леле! Втори път подред! Леле! Отмъщението идва. Отмъщение. Хора, втори път. Колко Пиги ще бъдат днес? Не са минали и 15 минути и бяха два пъти Пиги. Бяхме 5-6 човека. Сега ще има сладко отмъщение. Между другото, хора, събираме пари за скин. И имаш само 65 малко. Това е малко. Ама аз си го изкарчих за един скин, дет струва 500. Ама ми хакнаха акаунта и не ми дадоха скина и направо побеснях. Сега ще има сладко отмъщение. На мене ми трябва просто един чук. Ела, бе. От който ще продеш, защото мога да го намеря. Аз знам как мога да намериш чука. Мога да ти кажа, ако не знаеш. Трябва да ти жълтия ключ първо. Майкото е до мене. Да, трябва ми просто чука. Брат, то веднага пистолет взе. За да вземе пистолет, защото съм явно най-добрия в България. Ама къде е чуката? Намери жълтия ключ първо. Защо ти е чука? Защо ти е чука? За да сгубам дъските. За да ескейпна, по-точно. Ма те намериха жълтия ключ. Те намериха жълтия ключ.
Ей, как не го убих, бе? Тъпа игра! Та игра е много смешна, брат. Как не го убих? Ще ме стреляш ли, бе, бокук? Ей! Патрона си! Патрона ли? Брат, той е взел 5 патрона. Това е на... Не, брат, не! Брат, знаеш как се ребъртва в тази игра? Брат, какъв е този грозен Вито, бе, брат? Точно него не исках да го има в тази игра. Все пак няма да ви бия, защото има някакви некадърни хора, които нищо не знаят. Айде, ела сега да умреш, бе. Брат, този Вито е най-добрият плеер в България. Айде! В капанчето не щипна! Пак бе в капанчето умря! Ама много си слаб, бе, Вито! Ей, сега как ще ви наспама капани на вас? За това, дето мамите скамвате. What the flip? Защо излезна? Пак. What the flip? Добре. Yes, убих още един! Още един! Защо съм? Ти си пигисал? Да, бе, брат, аз вече им... Защо съм умрял? Защо не може да играят, а не често? Ти лефна ли? Не. А моли да спектейтваш? Да джойна за пръв път. Да ти... Ти как кемпиш? Ти как кемпиш? Да, защото те се играят като некадърници. Знам, че не е готино кемпиш, ама брат, няма друго. То бейкъна не знае, че аз съм тука. Не, няма да можете да минете тука. Защо се показва, бе? Ема те така няма, че не минават там. Аре, бе, ще дойдеш ли, бе? Че ти да е тука? Ти си помисля, че знаеш, че ще дойдеш ли, бе? Не си го и помисля, момичето с бяля ключ, между другото. Видях? Как го държи момиченцето наше сладичко? Все едно няма да видя. Идва пред тебе, бе. Как е, бичове? Нищо, бе, се разбирам. Гледай, та не знае дори, че съм тука. Абе, момиче! Брат, та дори не знае, че съм тука, бе, брат. Що са толкова слаби тия? Виж го другия бейкън. Той не знае какво прави бейкъна. Гледай го. Иска да се крие от мене. Страх го е. Не стя, че съм с пиги, не с... Брат, къде отива това, бе, брат? Аз ще ви наспама капани да ви е гадно. О, тук човек няма как да мине. Какво? Излезе си, защо си сложи капан? Присъда си. Само гледай да не те стрелят, защото тогава ще... Те ме изстреляха 3 пъти, то няма повече патрони от 3 пъти. Вече на кемпа. Вече 3 пъти сте стрелили, така? Да. Ого, тук много се прецаках. Не се. Айде, ела, бе, боку. Той как е излезнал? Той е излезнал. Не. Няма да мога да си измъкнеш. Няма какво да говоря. Знаеш ли кое е най-тъпото обаче? Че буквално те като се фащат в капаните и пак влизат, но се не знае. И в играта съм. И хора, това ще бъде за видеото. Надявам се ви е харесал. Лайк и subscribe и чао!